Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями! Радвам се да ви посрещна в моята кухня отново и да сготвим нещо много вкусно. Както виждате, днес пред нас месо няма. Ще готвим нещо вегетарианско, нещо класическо, нещо много вкусно. Ще правим картофени кюфтета и картофени крокети. Или както навярно ще озаглавя филма, картофени кюфтета срещу картофени крокети. Вижте колко много продукти има на масата и затова съм взел тази показалка с тях да ви показвам. Значи, първо ще ви спомена продуктите за картофените кюфтета, които ще бъдат база и основа на всичко останало. Така, за тях ще ни трябват. Първото и най-важното нещо са картофите. Това, което виждате тук, са обелени и нарязани килограм и половина картофи, които сега ще сваря. Към тях за картофените кюфтета, за тази база, както ви казах, ще ни трябват яйца. Ето тук яйцата, те не се виждат. Сирене, брашно, картофено шесте или царевично. Чубрица, черен пипер, сол, разбира се в умерено количество, защото сиренето е солено. Това са продуктите, които ще са ни необходими за картофените кюфтета. Оттам нататък ще надградим, така да се каже, рецептата и ще направим от тях крокети. Ще ви спомена продукти, които ще бъдат сложени някои в картофената смес, някои ще бъдат в панировката, ще видите кое как става. Освен сместа, която вече казахме ще направим за картофени кюфтета, за крокетите ще ни трябва още следното нещо. Това е галета, стрит на прах на худ. Това тук е подправката сух джинджифил, куркума, индийско оръхче и тук има една посипка, която е смес от начупен слънчоглед, бял сусам, черен сусам и ленено семе. Разбира се, ще ни трябва кашкавал и моцарела. И остана да ви кажа за соса. За соса ще ни трябват 4 неща. Това е кисело мляко, чесън, копър и малко майонеза. Мисля, че всички продукти вече споменах. Започваме като сварим картофите. И така, скъпи приятели, виждате картофите вече са сварени, изпаряват се, извадя ги да се отседат. Вие по същия начин трябва да ги оставите просто да се изпари от тях водата, за да бъдат сухи, да няма излишна влага. А между другото, сега е момента да ви представя тази голяма глава лук, която заради многото продукти одеве забравих да ви представя, която ще настържим и също ще сложим в сместа за картофите. Като поистинат картофите, ще продължим. Приятели, голямата глава лук, която видяхте, минах през пасатора, пасирах и сега отделям излишната влага, защото лучена вода само да мирише, няма смисъл от нея. На нас не трябва вкуса на лук, да се усеща, че има лук. Така че нека се отседи още малко водата от лука и ще го ползваме. Ето, картофите вече изстинали. Слагаме вече черния пипер. Слагаме сиренето. Слагаме и яйцата. Ще видим сместа като се получи. Ако яйцата са малко, ще добавим още, но мисля, че така ще е добре. Чубрицата понеже е малко по-едра и ще трябва да я стриеме така през ръка, колкото може толкова, не бъде прекалено едра. Ако желаете, може да сложите някаква друга подправка. Може примерно майоран или риган. Така, първоначално няма да сложа цялото нишесте. То е картофено, може да ползвате и царевично. Сиренето, ако искате го настържете, аз предпочитам да го смачкам с картофите. Картофите задължително трябва да се смачкат на ръка. Може с ръце и може с преса за картофи, но не с машина, защото тогава няма да получите смес за кюфтета. Ще стане прекалено въздушна, мека и нищо няма да се получи. Вижте, от лука изтича. Тя е абсолютно излишна. И сега от този лук сложим някакво количество. Сега разбъркваме и лука. Почнах с ръка, защото така ми се стручи най-добре.
ще разбъркам и ще усетя всичко. Сега е време да посолим, защото сиренето не даде достатъчно сол, и да сложим още малко от картофеното нишесте. Да сгъстим сместа. Сега разбърканата смес ще оставим за 1 час в хладилника да се повкуси, след което продължаваме работа. Сместа за картофените кюфтета престоя близо час в хладилника. Сега половината от нея ще преместим в друга купа, тъй като тя е готова вече за правене на кюфтетата. Нямаше нужда повече от 1 чайна лъжичка, може да се каже, няма и супена нишесте. То се слага, когато картофите са прекалено воднисти, иначе може и да не се слага. Започваме да правим от тази половина, която остана, да направим картофени крокети. Слагаме кашкавала и моцарелата, за да засилим вкуса. Слагаме и индийското орехче. И разместваме. Ако искате, сложете и още някаква друга своя любима подправка, но подправки ще има още, само че те ще бъдат в панировката. Сега ще приготвим сместа за паниране. Освен чинията с брашното, което сме приготвили, сега ще ни трябва 2 яйца за панировка. И в тези 2 яйца ще сложим куркума и джинджифил на прах за повече вкус. Както разбира се, и малко сол. В тази по-дълбока чиния ще смесиме галетата с брашното от нахут и тази, която ви казах вече, смес за поръска. И това нещо ще го разбъркаме. Виждате, вече всичко е готово. Започваме да пържим кюфтетата. Тук съм сложил 1 купа с вода. Това е самата смес за кюфтетата. Тук имаме брашно и тигана, в който има така доста олио, да могат да плуват до половината в олио, и не е добре да се допирате до дъното, защото тогава ще загорят. Затова като се загрее олиото, ще пускаме по едно, няма да прекаляваме, за да не изстива олиото. Същевременно не е добре да бъде прекалено горещо олиото, защото тогава много бързо ще загарят. Докато олиото загрява, аз си мокра ръката. Ето вижте какви кюфтета горе-долу трябва да се получат. Такива, като ги с мокра ръка ги правим така да бъдат плоски, кръгли. Вижте как добре се вижда сиренето, чубрицата. Така, слагаме в брашното и ги оттупваме да падне излишното брашно. Нямаме нужда от много брашно. То служи само да ги задържа. Същевременно, когато се вадят кюфтетата, съм приготвил 1 чиния, върху която има решетка. Може да се използва и кухненска хартия, но аз предпочитам този вариант. Олиото вече е готово и може да започнем да пържим кюфтетата. Това, когато видите, че започнат да се заруменяват, трябва да се обърнат. Не е нужно да слагате много, важното е да плуват. Когато има някакви такива частици, ги вадите. Ето го, първото кюфте е готово. Изцеждаме го. Започваме с картофените крокети. Така, тук вече дори съм оформил няколко.
Тъпнахме ги в сместа от галета. Накрая в яйце. Така. И ги пускаме да се пържат. Настъпи последния етап от нашите картофени кюфтета и крокети, което значи, тук сложихме кисело мляко, сега ще нарежем на ситно копър. Ако желаете, може да сложите магданоз или някаква друга подправка, която обичате, освен копъра. Но аз мисля, че копър е класика. След което чесъна натискаме така и го нарязваме на много ситни парченца. Може и с прешичка, но аз така го предпочитам да се усеща. Сипваме копъра и чесъна в. Така слагаме малко майонеза. Така да речеме. Не цяла, не пълна супена лъжица. Малко солчица. Разбъркваме. И така, скъпи приятели, дойде време за дегустацията. Ето вижте чинията с нашите. Това са крокети, малко по-тъмни от куркумата, малко по-хрупкави. И това са кюфтетата. Дойде време да ги опитаме. Може така да се вижда по-добре. Сосчето. Просто всичко си има. Ще ми позволите, скъпи приятели, да работя с ръка. Ето, погледнете. Страхотно. Невероятно, деликатно. Просто страхотен вкус. Кюфтета са супер. Много добри. Сега е време и да опитаме крокетите. Вижте колко са страхотни. Отвън хрупкави, вътре мекички. Искам да ви кажа, че наистина картофените кюфтета са традиционен български вкус. Но и тези крокети с тези добавки са също страхотни, погледнете. Невероятно. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!